Здравейте, приятели! Любимото ни първенство, тази уникална родна FBET лига. Как да не си щастлив, като гледаш такъв екшън, такива невероятни срещи. Собственика влиза да бие футболистите. Е, това нормално ли е и къде го има? Аз лично не съм го виждал никъде. Каква е ситуацията тук според вас? Има различни коментари. Едни от коментарите след пропуснатата дуспа на Кавдански и случая, че този играч взе да бие топката и Стойне Манолов на хуна терена, коментарите са следните. Че този играч не е знаел, че матчът е договорен и Кавдански след това изпусна дуспата. И в крайна сметка това са една голяма част от коментарите. Но пък от друга страна, не знам кой е титулярният изпълнител на Царско село, а ако ситуацията е такава, каквато на времето беше с Божинов и Спортинг Лисабон, и в тази завързана ситуация кавданският титулярният изпълнител, пък този играч иска да бие топката, в крайна сметка пак не мога да оправдава Стойне Манолов, но мога да оправдава действията на колегите му, които бяха ядосани в крайна сметка, че той иска да бие в този сложен момент. Кавдански изпусна дуспата. Като цяло, вижте го как ходи Стойне Манолов. Вижте го как ходи. Това нормално ли е? Къде по света го има? Представете си на времето Роман Абрамович да влезне да бие Дрогба, че иска да бие дуспа. Така важна дуспа. В крайна сметка Царско село трябваше да спечели срещата, за да получи бараж за оставане в FBET лига. Ботев Враца го получи този бараж след победа с 3 на 5, мисля, че беше. Какви са тези матчове в нашото първенство? 4 на 4, 3 на 5, 6 на 8 всеки матч. Отбори, които цял сезон не могат да вкарат 2 гола, накрая за един матч карат по 8 гола. Това не е нормално според мен, но нашото първенство може да се очаква всичко. FBET лига, както аз обичам да казвам, Кенеф Бет лига, но си е нашата. Какво да правим? Гледаме си я. Не е нормална тази лига. Каква е идеята тук? Не знам. Обаче никой след това от играчите на Царско село не беше ядосан, че дуспата е пропусната. Виновен им беше чернокожият футболист, срещу който се чуха и така обидни епитети, които не са нормални на расистска основа. Аз поне ги долових. Кавдански ядосан в момента, но атаката срещу номер 9 беше много остра и Кавдански изпълни дуспата. Изпусна я. Сериозна война. Напишете вие кой е титулярен изпълнител в отбора на Царско село на дуспи. Много ми е интересно. Ако е Кавдански, окей, но ако не е Кавдански, значи ясна е договорката и какво се е случило. Ама не е нормално това поведение. Това за мен е селско и... Днес най-радостната новина за мен беше, че Царско село приключи участието си в FBET лига. Никога повече да не играят никакъв футбол, да си правят сватби, кръщенета, каквото искат там, балове, всичко да си правят, само футбол да не правят. Въобще да се скрият от всекъде, на никой няма да липсват. И без това имат 4 фена, въобще не са нужни на никой. Но това отношение не е нормално според мен, бе, хора. Как така ще скочиш да биеш даден футболист? Той ти е играч, какво като му плащаш някакви 2-3-5 хиляди евро? Чакай малко, бе, човек. Ти не си му собственик на живота. Какво ще каже утре този човек на... в чужбина като отиде? Това не е нормално поведение. Какво ще му е мнението за България? Вижте с какъв ентусиазъм момчето отива да вземе топката, да бие фал. Не знам, с желание искаше да вкара като чели. Това си е важна победа за отбора. Аз не съм сигурен какво ще се случи при победа на Царско село, но мисля, че отиваха на бараж. 90% съм сигурен. Следя ги нещата към края, но някак си след тоя екшен тук загубих ума и дума. Това не мога да го повярвам. Никъде не съм го виждал и никъде няма да го видя. Кавдански също налита на този играч. И би го оправдал, ако той е титулярния изпълнител на такива на дуспи. Но не съм сигурен, че това е така, но пък Стойне Манолов, каква му е работа да влиза там? Не зная, наистина. Напишете вие в коментарите, много ми е интересно вашето мнение, не зная. Но това отношение не е нормално. Щастлив съм, че го няма Царско село. Кои други отбори са като Царско село според вас толкова противни? Това е противно поведение, това е нелепо. Това е престъпление срещу футбола. Чак го души, беги от тук, той трябва да осъди тоя пичага за уронване на престижа, бе, човек. Той трябва да осъди, бе.
кой знае какви обиди отнесе там. Вземи записите и го съди, бе. Това не е нормално отношение, бе. Какво мислите вие за случая? Аз не знам какво да мисля. Аз съм объркан. Изключително объркан. За мен това не е нормално. И се радвам, че Царско село вече го няма, но цялото ни първенство е едно такова. Все нещо гадно има в него, разбирате ли? То от една страна е весело, ако си страничен наблюдател, да гледаш комшиите как се бият. Обаче това си е нашето първенство, българското. И ние може да сме щастливи до някъде, че виждаме някакви такива ситуации, да ни е забавно, но това е нашето, трябва да ни боли. Не, аз сме щастливи, защото е на това ниво сме, затова няма да имаме национален отбор, затова няма да привличаме качествени чужденци. Точно е за това, е за такова отношение. Това е олицетворение на целия български футбол. Трябва да се забрани със закон на такива собственици и на всеки да се бъркат в отборите. Остете треньорите да си вършат работата ви. И в ЦСКА и на всеки, остете ги треньорите, както Мари Стоилов, да си определят кой да играе, кой да не играе, да ги гонат, ако трябва дисциплинарно да махат играчи, когато не са на ниво, както Здравко Димитров и там другите от Левски. Това е положението. Това не е нормален в този футбол, бе. Собственици, това, че даваш пари, брате, това си селски менталитет. Че даваш някакви пари, дай да ги правиш на нищо футболистите, дай да им кажеш какво да правят. Ти не разбираш от футбол, бе, човек. Беги! За какво го правиш? Не мога да го коментирам повече това. Изнервям се от тази ситуация. Напишете вие вашия коментар. За мен това не е нормално. За мен това е пълна простотия. За мен това е пародия на футбол. За мен това не е отбор. За мен това е отбор, който не трябва да съществува и за щастие няма да съществува. Според мен има много такива отбори. И според мен тоя пич, който искаше да бие дуспата, отношението към него е пренебрежително и изключително грозно. Стани, изкарай го, торе!